Дама, която дълги години живееше в имот под наем, ни звънна със следния казус. Грижила се за имота добре, правила подобрения, разбирала се с собствениците и когато те решили да продават имота, не само звъннали да го предложат първо на нея, но и дали цена с 20% под пазарната. Знаели, че за нея и семейството й това е дом. Прекрасна възможност, но в лош от финансова гледна точка момент. Нямаше парите, доходът ти не достигаше за да изтегли кредит, а мъжът ти тъкмо беше започнал нова работа, заради което нямаше как да влезе като съкредитоискател. Семейството беше на път да изпусне страхотна оферта. И по-лошо. За всички беше ясно, че продаде ли се апартаментът, най-вероятно сегашните наематели ще трябва да се изнесат. Това, което направихме, възползвахме се от една специфична конструкция на кредита, която ни позволи да включим бащата на дамата, който, макар и в напреднала възраст, беше на трудов договор. Стандартно, точно тази напреднала възраст би била причина целият срок на договора да стане по-къс. А оттам и вноските по-висок. Но тъй като работим с всички банки, намерихме вариант възрастта на втория съдлъжник да не се взима предвид и кредитът да бъде с максимален срок. Семейството успя да купи имота, а година по-късно, когато изтече изпитателния срок на съпруга, ще предоговорим кредита и той ще стъпи в дълг вместо бащата. Москитари БГ, ако ти предстои покупка на имот, свържи се с нас за безплатна консултация още днес. Линкът ще намериш в профила.